Дайте му микрофон! С него е! Аз не говори! Как се не е вярно? Ще ми знаете някакъв таблица ми, където си запишете детето, но нека сме като граждани. Запишете го, да се ви видя колко ще ви запишете. Освен... Детска градина, когато си го лево дядо. Окей, господин Петър, окей. Добре, ако не знаеш какво правиш, махай се! И хубаво, добре. И почваме да стоим блок там. Колко етажа? 9, 15, 12, няма значение. Окей. 22. Не, чуваме! Ето тук е оградата, ето тук е оградата, ето тук е площадката на децата, които играят. Ето тук е оградата, ето тук е площадката. Това, което видях, да, от една страна. Моите уважения, но всичките говорите по телевизията, прахови щастици, мръсен въздух. Какво правим, бе, господин кметове? Това са, само това тук говориме. Лапкаме, тука, лапкаме! Тук говориме, нали разбирате за какво говорим? Вие нали разбирате? Разбираме. Това са алергии, това са заболявания, това са... Няма да срамота е, моите уважения, ма е срамота. Заповядайте, ако искате отговорете. Ей, Господ няма! Абе, стига ли си? Господ! Господ няма да те гледа как си облечен и какво сияваш. Вижте, по думите и делата. Кажете ми, това нормално ли е? По думите и по делата ще ви съди и тебе и двамата тук. Бодигарда! Говорим си на уше, тихо-тихо. От една година правим този анализ за допълнително, което говорите. Новите сгради, които... По думите и по делата ще ви съди Господ! Новия капацитет, който се е да поеме детските градини, това е построение на ново дело детска градина, с откриване на нови градински групи. Добре, а нормално ли е? А добре, може ли да бъде де факто до площадка, къде децата играят? Не стига, че 90% от децата са с алергии в момента. 90% в София децата са с алергии. Да, ето казвам ви го, това си е. Не, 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 помислете, не говорим за какво сте се разбрали, какво е по закон, тук говорим за децата, тук чисто за децата говорим, за нищо друго. Две години трябва да изгледат в отпуска от 49-та ОДЗ, за да може да се строи там. Къде ще са тия деца, къде ще са родителите, какво ще ги правят? Този общински до 42 години, минимум 2 години ще се строи. Добре, бе, но чуйте си района. Случайно ако падне нещо там. Знаете ли какво ще стане? Нали знаете какво ще стане? Знаете какво ще стане? Еми, не дейте да си играете с огъня. Ето, казвам ви, това е съвсем културно. Помислете, искам да помислите. Това са млади хора, казвам. 20 цел ден дали да ходя, чух от други хора. Бил съм едно време, когато ти си бил, кой знае къде си и бил, не те знам от къде си. Културно. Няма смисъл да знам. Не, аз съм културен винаги, но това са млади хора. Да, тук говорим чисто. Идваме ни възрастни. Помислете, знаете. Аз не казвам от хора. А има и един лав старът да пушка гърми, ама един път гърми. Докато още можете. Ако можете, застанете пред господин Фандъкова. Къде е? Може ли си микрофона да казва? Оставка! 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 Обиди децата, не обиди! Защо бягаш от децата? Мафия! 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 Слънце за децата! Слънце за...